В този забързан свят, в който ние живеем, отпуската никога не е била толкова важна, както днес. Здравейте, аз съм Майкъл Хачисън, основател и главен изпълнителен директор на Incruises. Благодаря ви, че ми давате цели 2 минути от вашето време, за да разберете повече за нашата компания. Позволете да ви задам 2 важни въпроса. Ако имахте възможност да почивате по-често и да заплащате само част от фактическата цена на вашата почивка, такава възможност би ли имала ценност за вас и за вашето семейство? И ако можехте да получите разкошна почивка безплатно и даже да спечелите доход, като рекламирате удоволствие, ще имате ли желание да разберете повече? Аз създадох Incruises, след като работих дълги години с такива компании: EDS, компаниите на Тони Робинсън, Speechworks, Dun & Bradstreet. Защото исках да създам бизнес, целта на който е да предостави ценност на своите партньори и да бъде ежедневно удоволствие. Incruises вече се явява една от най-бързо растящите туристически общности в света, с членове от 150 страни. Круизните почивки станаха много предпочитани през последното десетилетие. Най-бързо растящото направление от туристическата индустрия със стойност $8 трилиона днес. Само като превключите каналите на телевизора, ще видите колко много са рекламните клипове, свързани с круизния туризъм. Ръстът е поразителен. Круизните пътувания имат огромни предимства. Да разопаковаш багажа си само веднъж, като имаш осигурена лична каюта с красив изглед, и да пътуваш по целия свят, като се наслаждаваш 24 часа в денонощието на най-хубавата кухня в света и да получаваш удоволствие от развлеченията, за които сте мечтали, и всичко това само на няколко крачки от балкона на вашата каюта. И да не говорим за това, че круизите са с 30 до 50% по-евтини от почивката на курортите на суша. И досетете се защо. Защото ние организираме изгодни почивки, като използваме ценен опит, даже с още по-ниски цени. Да, на по-ниски, благодарение на нашите програми за членство. Даже това не е изключение. За нашите членове на клуба, за да спестят стотици, даже $1000 още в първия си круиз. И докато са членове на клуба, техните спестявания се увеличават от година на година. Нашите членове спестяват огромни суми и това им харесва. Затова канят нови свои приятели в клуба, заради тези удивителни ценности, които им се предлагат. И тук всичко става наистина много интересно. Ние направихме програма за възнаграждение на участниците, за поканването на други, и ние наричаме партньорска програма Incruises. И да, може да спечелите безплатно членство. Това означава, че всички круизи, които ще си правите ежегодно от нашия клуб, могат да бъдат безплатни за вас, за това, че разказвате на другите за нас. И точно това ще правите, когато разберете колко е ценна нашата програма за вас и за вашите познати. Някои партньори се присъединиха към нашата програма с непълна или пълна заетост, с удивителна гъвкавост на графика при техните специфични условия. Кого познавате от тези, които обичат да пътешестват и не биха искали да имат допълнително $500-1000 на месец или възможност да изградят напълно нова кариера? Представете си, когато сте много добре заплатени и можете да изграждате бизнес, като поканите други членове, също така и партньори, които искат да печелят, като разпространяват такъв прекрасен продукт с удоволствие. Това е изгодно. При възможност да имат 5 или 6 цифрен доход или повече, като работят вкъщи. Вие бихте ли били тук наистина? Ако искате да научите повече, обърнете се към човека, който ви е подарил това видео, и ще получите отговор на всички ваши въпроси. Бихте ли искали да се присъедините към нашия международен екип? С нетърпение очаквам да посрещна всеки един от вас на борда по време на нашите круизи. До скоро!